Здравейте, това е моето първо видео, по-точно първо видео, за което да ви показвам неща, как да ги изработите от ластици. Ще започнем днес. Има много различни видове гривни или да се каже пръстени и различни фигурки от ластици. Ето ги моите, имам много още. Ето и един вид гривна, която се прави на станче. Това се прави на кукичка. Още не е довършено. А това се прави на една виличка. Ето я. Разбира се, първо ще започнем с ето тази на станчето. Така. Взимайте станчетата и да творим. Така. Кукичката. Взимайте я и нея и взимате вашето куфарче с различни цветове от ластици. Аз имам кукички, ето тук много са, такива където закрепват. Разбира се, една от тях ще ви е нужда. Така. Да започваме. Взимате едно ластиче и го слагате ето така. После станчето, разбира се, да ви е в такава позиция, хора. После още едно взимаме и го слагаме ето така. Внимателно. Кукичка все малко ще ни е нужна. Разбира се, вие може да използвате и ето такъв вид кукичка. За жалост аз нямам оригиналната, но ще ви я като се купа, ще ви я покажа. Слагате внимателно, елементарно е, на зигзаг. Няма да използвам цялото станче, защото аз не искам да си хъбавам много ластиците. А и без това ръката ми не е чак толкова голяма. Така. Внимателно. Не е толкова, за да носи направо пръстен. Пръстен е същия, само дето е малко по-къс от гривната. И най-накрая ще взема моята кукичка. Взимам едното ластиче, държа го така с палец и просто завъртам и слагам. Един път, после пак завъртам и слагам 3 пъти да ви стане. Като тройно. И сега много внимателно слагате това ластиче накрая. Ето тук. Така. Сега започваме отзад. Така. После така влизате и взимате другото. Така. Внимавайте да не скъсате ластик, което си е доста възможно. Просто влизайте и слагайте вашите ластичета на отсрещното, където е другата ви част. Точно така трябва да ви се получава, като моето. Говорим не задължително да е сливаво. И най-накрая така съвсем внимателно слагаме. Готово! Така. Сега само леко прихвърляме долното. Така. Лекичко дърпаме. Махаме сега. Ще стане прекрасно. По-точно е станала прекрасно. Тя вече е готова. Ето я. Много красиво стана. Единствено сега намираме ето тези малки сладки. Ето тук, където навихме ластичето. Взимате го. Ето го. Надявам се да го виждате. И да си го сложите на кукичката. И да вземете още едно ластиче. Ето така. И да прехвърлите нещата. Просто ето така. На ластичка. Ето. И сега ето така. Просто това
Ето сега ще ви покажа. Просто това трябва да го прехвърлите отзад. Опа, извинете. Това просто държите тук. Опа, прехвърляте и дърпате лекичко. Така. Това дори може да стане гривна, но за бебешка ръстичка. Така. Ето, закрепвате от едната страна, после от другата. Ето, така. Значи тя стои много хубаво, ето, но на бебешка ръстичка ще стои по-хубаво. Така, това беше за тази гривна. Тя се нарича нещо като, това е фиштейл гривна. Сега ще покажем другия вид фиштейл гривна. Така, той не се прави на станче. Някой може да използва двете вилички от станчето, за да си направя тази фиштейл гривна. Ето тези двете. Тук и тук гребчките. Но аз лично ще използвам ето това. Може да използвате и ето такъв вид да е. Или пък да е ето такъв. Или да е ето такъв. Така. Само става. Тази фиштейл гривна е тип рибена коста. Но е малко по-красива от тази, която сега направихме. Сега започваме. Взимаме нашата виличка. И сега взимате ластче и го кръстосвате на осмичка. После взимате едно друго оранжево ластче и го слагате така. Бутате лекичко надолу. После слагате още едно ластче, нормално. Вторите две ги слагате и просто долното си го прехвърляте. Сигурно съм, че всички знаят рибена кост как се прави, но просто ви го показвам за тези, които не знаят. Начинаещите. Така, много е лесно. Ето така. Продължавате и продължавате и ще получите ето това. Така, просто и сега нататък просто си ги слагате едно ново ластиче, така. Прехвърляте долното от двете страни. И сега хващате ето едно от двете краища, където бяхме прехвърлили първия път и лекичко дърпате. Така, за да можете да... Така винаги дърпайте, като вече сте сплели един път. Защото така ще ви се получи красиво гривната, иначе ще ви е разпиляно. Така. Така, ето. Готово. Ето, виждате ли, получава се вече една част от тези. Ето тук ето как е показано тук. Е започнато вече. Сега малко ще го продължа. Съвсем малко. Така. Тук прехвърляте просто лекичко. Казах ви, само така си прехвърляте и ще получите ето това. Ето така. Виждате ли? Продължавате и продължавате и ще получите този тип рибена кост. Така, сега ще ви покажа другия тип стил. Тази една кукичка. Това е пръстен. Ето, сега ще ви покажа как стои. Съвсем внимателно ще се положа. Ето го, много е красив. На мен ми харесва. Сега и на вас ще ви хареса, защото и вие ще си го направите. Нашата кукичка взимаме и започваме да плетем. Така. Лекичко. 3 пъти навивате едно ластиче. После взимате двечки и прехвърляте това ластиче на тях. Ето така. Виждате ли как се получава? Много интересно. Просто и после ето така, като сте го прехвърлили трите части, може една по една и едновременно. Ето така за сега ви изглежда и сега просто го слагате.
Това е първата ни част от тази гривна или пръстен. Може да направите и двете. Така, сега лекичко прехвърляме. Просто ги прехвърляме. Можете една по една или пък не, както желаете. После, така го продължавате, докато не получите ето това. Този красив пръстен. Много е красив, на мен ми харесва много. Така. Ето така, виждате ли, стана доста красиво. Така, вече е готово и може да го направите по-дълго, може да не. Ето виждате ли, много красиво стоят всичките пръстени и тем подобни. Така, това бяха днескашните малки урочета за днес. За да се свържете с мен, вижте този линк, който сега преди малко изскочи. И искам да се забавляваме заедно отново. Това ще е точно кога не знам, но със сигурност ще пускам клипове докато свърши деня. Това ще е утре, петък, 19 декември 2014 година и ще го кача от 1:50, от смисъл казвам между тези две, от там от 1:50 до 5 часа, 17 часа, 00, но казвам оттам до 17, защото между тях, от всичките часове и минути, тогава между тези неща ще ги кача. Така, аз разбира се сега мога да ви покажа моите заработки. Показвам само някои. Ето една малка сладка костюмърчица. Ще показвам сега само животни. Ето тази малка сладка совичка. Ето пиленце. Много са сладички. Ето едно човече, което сам самичка измислих. Сигурна съм, че никъде другаде не сте ги виждали. Сладко миньонче. То не е животно, а просто не знам какво е точно. Човече е нещо такова. Ето и още едно. Angry Birds-че. Духът, не знам дали е точно да се каже като животно. Ето още едно малко сладко животинче. Жабка. Имаме тук. Имам още неща. Последно нещо показвам. Айде, предпоследно. Змия. И накрая, иначе имам още. Това е малко сладко пиленце и тиквичка. Така. Добре. Да се знае, че ще имам още клипове, в които ще ви покажа как да си направите различни изработки от еластици. Сега ще повторя. Ако искате да се свържете с мен, пишете ми на коментари. Ето на този линк. На коментари ми пишете на този линк. Съобщения и на всичко, което се сетите, но разбира се, без лоши неща, хора, и без лоши мисли. Добре, това беше днескашното видео за днес. Аз съм Виктория Филипова. До скоро! Чао! Ще се видим отново!